Айде главата да не удариш. Баща са пак долу, долу, а така. Събили краката тука. Баща ти го сне, няма ги разтварям си. Няма да се ашата дърпа и ските да върват и двете. Айде двете ски. Потеги. Без да вървиш, сви краката, сви ги. Без да вървиш, тате, стой на място, стой. Абе, дай да ги вършим с тия крака, той ти. Добре. Какво е добре, ти си застъпил? Добре, чакай се. Сега, синко е така. Чакай се. Ей, той много бе, то много широко. Краката така, събираш ги. Леко приведен сега, предклепни малко. А така. Ай сега, няма, аз ще те бутам аз. А така. Ето. А така. Ама не, стъпи хубаво, бе. Стъпи хубаво на скити. А така. А така. Айде сега. Тате. Снимай, тате. Снимам. Айде, давай. Какво е шедата? Давай. Опа, край. Браво! Отлично. Не браво, отлично. Айде пак. Айде към тати. Идваш ли при тати? Дай ръка си. Дай ръка. Имай също шейната. Сви краката. Иди бяга назад. Напред се навиди. Оп, разкрачи се. Чакай, татко, не глупавай така. Ясно бе. Само с ширината ще стане. Трябва като тръгват скити, и ти да си напред. Разкрачва се, не може да се държи. Дай си напред. Тръгвай скити и ти напред. Краката дай тука да ги шейна. чувстваш. Тука дядо, тука, краката тука. Стегни хубаво кръчетата. Айде. Ай са, пускам та. Айде. Напред, да види. Оп, браво. Браво, моето момче, браво.